Рецепта на артикул можем да създадем, като кликнем с десен бутон върху избрания артикул и отпадащото меню зададем Рецепта, редакция Рецепта. С натискането на бутона Добавяне отваряме прозорец, където трябва да въведем първото поле артикулен номер. По принцип той на нас не ни е известен, затова се използват бутоните Избор артикул и Избор рецепта. При избор на който иде от двата бутона се отваря прозорец, където търсим артикула по име, по баркод или по друг признак. След като се намери артикула, се потвърждава избора му. Трябва да запишем количеството, което се влага в рецептата и за колко порции готов продукт е предназначено то. Ако съществуват няколко склада, трябва да изберем от кой склад ще се извежда количеството. С бутона Избор рецепта се отваря прозорец за търсене на артикул, където ще бъдат изброени само артикулите, които имат рецепта. При поставянето на отметка пред копиране на данните от избраната рецепта, артикулите от съществуващата се прехвърлят в новата. Ако ще се включва като готов продукт артикул, трябва да се избере добавяне на самата рецепта. Съществуват и няколко допълнителни настройки при избора на артикул, които може да се добавят към рецептата. Ако поставим отметката пред може да бъде изключен при постпродажба, ще можем, например, да изключим соса от рецептата, ако клиента желая картофите си без него. Артикулите, които може да се изключат, се появяват в отделна част на екрана при продажба. Чрез поставянето на отметка пред печат на продукта в кухненска бележка при продажба, може да зададем вложения в рецептата артикул да се печати в кухненската бележка. Ако няма отметка пред активен, себестойността на рецептата се определя без този артикул. Количеството му не се изтегли от склада при продажба. Имаме възможност да изтрием, да редактираме прост артикул от рецептата. Може да заменим един артикул с друг. Можем да променим количество. Склад. Но не можем да заменим съставен артикул с прост. Може да се определи кои да са видимите колони в рецептата с бутон колони. Също така да се отпечати тя. От прозореца се излиза с натискане на бутона затвори. Промените по рецептата са запаметени. Ако искаме напълно да изтрием рецепта, трябва да се премахнат един по един всички артикули от нея с бутона Изтриване. Имаме възможност за отложена смяна на рецепта. Отложената смяна се използва при необходимост от промяна на рецептата в бъдещ момент. Активира се след натискането на бутона в дясно на бутон Изтриване. За да се редактира артикула е необходимо да се избере реда с него и да се натисне бутона Редакция. Отваря се прозореца, в който се задава датата и часа на промяната. Можем да променим количество, склад и количество порции. За да се добави артикул към рецепта, се използва бутона Добави. Ако искаме да премахнем артикул в зададено време, натискаме бутона Изтриване. След потвърждение, всички промени се визуализират в долната част на екрана и има възможност за корекция на вече зададени промени, смяна на датата на изпълнението на операцията посредством бутона Редакция или Изтриване. Важно е да се знае, че опцията за отложена смяна на рецепта се активира от допълнителен модул.